Повторете, моля. А ти на колко години си? Ти не знаеш ли, че дамите не ги питат за тяхната възраст? Но ние сме още млади. Аз, например, съм на 22 години. Значи, вие сте връстници с моята сестра. Аз съм на 19 години. Кога е твоя рожден ден? През март. А твоят? Аз съм септемврийско дете. Ние с моя брат и с сестра ми сме родени през март. Твоето семейство е доста голямо. Аз, например, нямам нито сестра, нито брат. Много се радвам, че имам и сестра, и брат. С тях сигурно винаги е весело. Да, с тях винаги е весело. С сестра ми имаме само 2 години разлика и сме много добри приятелки. А брат ти на колко години? Той е възрастен и не живее с нас. Вече е женен и има дъщеря. Значи ти вече си леля, защото имаш племенница. Да, вече съм леля. А твоите родители с какво се занимават? Татко, заедно с Чичо ми работят в немска фирма. А мама и леля са домакини. Сигурно имаш и братовчеди? Да, 2 братовчетки и 1 братовчет. Моето семейство също не е малко. А имаш ли куче или котка? Да, имам куче. Каква порода е твоето куче? Доберман. Той е голям и черен. Хапе ли? Не, той е добър. А как се казва? Неро. Аз имам голям котарак и 3 хамстера. С тях ли храниш котарака си? Не го храня с хамстери, разбира се. Той не ги яде. Странно. Не ги яде, но и не ги обича. Тогава е нормален котарак.